И здравейте хора, аз съм Алпомяра и днес започвам моя YouTube канал. Днеска, като за първо клипче, защото не ми дойдеха други идеи, ще се опитам да направя Викторина Релоуд с чичами. Той ми е дул за сега. Така, не за сега, винаги. Не се сети за нови идеи, защото бълхите го презеха. Да, Алпомяра, после ще ви разкажа за нататък откъде е това име. Ако ви хареса видеото, може да се абонирате, харесате и така. Между другото и Чичака има YouTube канал. Ще го оставя долу в описанието линкче, цак-цак. Аре, дай, почваме. Вие ще се усераме ли първата игра или не. От този канал може видите всичко. Забавни работи, смешни работи, псуване най-вече. Ма не, всъщност аз не псувам, но знаете. Никога не съм псувал през живота си, никога няма псуване. Какво? Това е това е този Алпомяра човек, който трябва да вземете с пример. Да. Никога не псувайте, лошо е. Много е лошо да псувате. Така, пак казвам, ако ви хареса видеото, може да се абонирате и да харесате. Другия път, ако имам пари, мога да играя Майнкрафт. Пичове, да знаете, че това клип ще се снима през онлайн обучението. Само да уточня. Така да е, сега сме между часи, ама просто няма какво да правим. После имаме физическо. Малко съм болен. Ако искат камерите сме кухнати. Да. Така само да кажа, че и двамата сме сравнително ладни. Добре, аз съм Ще се ладен. разберем, можеш и без да го кажеш. Дева! Значи, ще качвам редовно, ако ми идват хубави идеи, защото... Редовно, 2 пъти на 6 месеца. Не! Аз искам да качвам редовно, не съм от тия тумбаци, къде качват един път в годината. Само къде се пичаш да направиш това видео като си. Миналата година. Стига, бе! Това можеш и да не го казваш. О, не. Идвам. Сега отиваме помагаме. Само малко по-нататък в видеото ще ви разкажа. Какъв беше то шибан низ, бе? Да го еба! Ей! Да, бе, как ще умреш, баш се? Ребудни! Мале, ченето ми. Ребуто! Да идвам при тебе или какво? Не идвай при мене. Не! Дева! Пичове втори дубъл, защото първия малко... Първата игра винаги е за загравка, да знаеш. За да Ще си знаете. игри по-късно. Стига. Малко съм болен. Пак Само каза. малко. Оф, баце! Стига! Еца, един дабъл едит. Един дабъл едит за вас, цак-цак. То сега ако ми строиш по стройките, ще откачи. Къв стига, бегото. Пш, малко е. Час сме тук на другия мат. Тука пада. Добре, искам сега да ви разкажа откъде идва името Алпомяра, защо съм се кръстил Алпомяра и защо снимката ми е на куче. Така, Алпомяра идва... Мирише маргаритка. И къде мирише маргаритките. Така, не че аз обичам маргаритки, да, ама не че ги... Обичам маргаритки, ама не бих си купил да ги душкам или имам на стаята. Are you sure about that? Да, лилава емка. Не сега, то го убивам във въздух. Да, само един път го оцели. Ето и... Свикам, защото турка ми не работи. Добре, Алпомяра идва... Дева не мога да оцела. Алпомяра идва от... Нали го знаете това, Ал Капоне има един такъв. И имаме и фалшиви пари у нас, Не, имаме ни фалшиви пари в нас. И пращам клипче на чичами.
Чайте, че се файта. Убит. Пращам тъпши на чан и викам аз съм малко помяра. И просто го измислих и пушах почти всички ми викат Алпомяра. Не почти всички, да, ама ми вика Алпомяра и оттам се роди това Алпомяра и се крестих в Fortnite Алпомяра. Да, колко път чугоцела и няма го убия. А снимката на куче е, защото от Враца помяр означава куче. На врачански, нали? Добре ли го обясних? Помяр означава куче. Снимката е от... Защо го изпих това? Снимката е от много интересно нещо. Аз имам една тетрадка по география на такова куче. И... днес Дима училище и си мислиме, каква да ми е снимката на... на канала. На канала. И ви... Лилав пъмп! И... За какво говоря? Да. Продължай да разказваш, върви. Какво? Продължай да разказваш, върви. Да бе, аз това правя, ама забравих. Забравих за какво говоря. И... тук има синя помпа. И видяхме го това и аз му викам на Чичами. Той Чичами има още едно име, Гренмен. И му викам, дай да го снимаме и го сложиме на това. И той му дойде гениалната идея да го снима и да го потърси в Google. Аз го бех това, сигурно ще да го снимам на криво и да го пусна у Instagram вместо у YouTube. Не, при мен обаче са двама. Идвам. Кога отиде там, бе? Името Чичами идва, защото едни приятели на баща ми така си викат Чичами вместо по имена. И почнах да викам на Чичами и така се учиха работите. То, какво го стреляш тебе устенцата, бе? Мама ти Аре, краковица. Ма няма ги пушкам, защото са two peoples. Гренмен идва от тия зелените човечета, нали ги знаете, какво ма стреляш, бе? Не беше, че има са само зелени дрехи. Не, зелените човечета от ролплея или от онлайна. Да. Между другото имам ужасен ейм, не ме хейтвайте и за него. Има друг човек при мен. Къде си? Идвам. Как ме кръкна, бе? Как? Добре. Хилва. Сега го трепата, гледаш? Добре, нищо не си чул. Как? На майка ти. Сега какво ще правим през онлайн обучението, защото малко сме кокът. Бих тук. Не знам. Чакам господина пущи и трябва да намаля малко звука, защото... Не! Дева! Защото... Сега ви беше правим това, защото ние не си снимаме видео. Много ясно. Все пак аз съм Алпомяр. Защо го изфърли? Човек в света. Най-добрият и най-примерният човек в света. Не ми сърдете, ако не стане Виктори днес, защото... майко. Чете, че ме напълва защото нещо. днеска не работиме принципно. Ще го ева устенцата към ме уби приятеля. Сега съм сад. Приятели, цак. Мис of the year. Нали са ни впечили това? Не са. Паце, много зле вървиме тази игра. Докато не снимахме, имахме по 15 кила и завършихме на трето место, а сега тук се усираме. Дори не играем ранкет. И се потиме на кучета. Във въздуха. Майко, откъде? Това е моята помпа. Да, Във въздуха!
въздуха! Във въздуха! Мри! Буклук! Буклук! Айде! Сега трябва да го намеря. Видях. Ей! Моля, моля. Добре, тук са ме изяли жив. Meanwhile, Пак има събрание, бе! О, Пише, че има събрание. как бе? Има, верно. Има. Пускам се. У мен ми пише къде е. Фо... Къде е бе? Фо, бе! Да. Добре. Аз влезнах. Надявам се да не се чувам много, извинете, просто... Трябва да учим. Да сме много умни. Учим, ама ние точно това да правим. Кажи ми ако ме викнат, чули? Какво? Кажи ми ако ме викнат, защото Добре, ама не аз ги съм чувам. след- Не, аз ти казвам какво да направиш ако ме викнат, Добре. защото не ги чувам. Ама и ти не говори много, че... Не чувам това. Като сега си се намалил. Какво? Намалил си звука на лаптопа. Да. Хора, както виждате, въобще не ви лъжим, че... Сме онлайн. Да. Никога не лъжа феновете си. Не ги гледам. Ето бе, така. бе. О, не. Какво правиш, бе? За какво им скачаш? О, не, няма. Материал. Материал. О, не. Мамо, гледай там какво става, бе. Имаше Са. малки да го вземеш. Те са двама. О, тия са тия гадните. Потящите. Да. Мамо! Браво, бе! Малко! Вижте, бълхарни пауър на момента. Човека си пуска бълките за защита. Нищо, добре беше. Как се изпоти. Вие виждате човек, който сваля 20 кг в момента. Ако пъчне ще ти дам, ще купа динар. Добре, правим го. Ще го сложим на гледата. Един ми каза, че ако скочи едно нещо, ще ми купи дюна и познай какво направих. Не го скочих. Айде, сега ще стане много. Как, бе? На много малко беше за да го пушиш така. Да, ба. Трети дубъл. И пичове, трети дубъл, ако са не стане патка. Стигна ли контента за тази година? Да. Очаквайте следващото видео 2026 New Year Special. Не, 2026-та. Пак през онлайн обучението. Аз съм сигурен, ще има. Добре, не съм сигурен. Пара с надора габе. Fortnite ще правиш? И с акаунт. Не.
Ще има и Майнкрафт, ако я изтегна. Добре. Супер, добра писта. Добра идея. Пентин край това. На едно! Ако оцелеш, дай. Моля ти се, към. Убит. Ай си. Пичове, сега правим клъч пак с Hunting Rifle, само да си изсекна. Това ми беше наследството. Как може това да се чуе, мале, как има? Ама аз съм се мютнал. Ебам се. Ще го виж по-рано. Какво? Ще ме изкех да си се мютнал. Със сигурно ще да гледаш видео. И тук има още един. Ето където. Кошка ли е? Не бе, човек е. Май. Да, кошка ли е? Не знам, его е. Горе. Не е кошка. Кракнат. Аз отидех при тоя другия. Кракнат. Аз ще го гоня. Убит във въздуха, ембот! Браво, ето го приятел. Кракнат. Майко, я виж толкова, ела, яш. Не, взимай го. Не го искам аз. Чай, тук зад мен има един. Стои го, гледа. Гледате ли хора? Двама са. Да, кокошката е. 215. Убий ония, че ма дразни, ако искаш. Убий ония, че ма дразни. Това е то кокошката. Аз убих кокошката, ама... Шоп. Я кокошката. Моето приятел идва. Кокошката е най-явната в света. Аз ти го откраднах. Не, аз не можах да го оцеля. По-добре сме миналия път. Със Са сигурност. ни повече ботове. Тихо, май не ме приказвай. Един идва към тебе. Двама са. Убийте ли? То си смени скин. Това беше аватар и сега някъде. N-word. Браво. 13 долара. Ела Кристал бокс. Кой? Кой бокс? Има ли някой? Не. Това ми следя, че не е добре. Майко! Как ми изкемпи! Аз видях, че се бокса, но не. Идва някой. Някой. Не, Кристи отзад! Баце, не го видях! Ева, устата, мала ти кръв. Ай! Ела, просто! Сега ще телепортна! Баце, ще геба, устенцата ще геба. Не. Читинг е ханкинг. Перфектен бан. И сега... Чекор! И хора, надявам се да ви харесва нашия клип. Ако ви хареса, абонирайте се за канала ми Алповяра с маргаритките. Не направихме
Шивано Виктори, защото сме прекалено абни и пичовете ни направят търд парти, докато ние се трепеме, разбирате ли? През време на обучението, знаете ли колко е напрегнат до сега, ако съм си включил микрофона и зая тук като ненормален. Другия път ви обещавам, че ще направим Виктори. Другия път ви обещавам, че ще направим Виктори. Много плюя, защото подложката ми е наобратно. Ще направим Виктори, каквото и да стане. Еми, ако ви е харесал клипа, абонирайте се, включете камбанката, харесайте видеото и ловете пътеките. Чао!